Ако си издухан и звучиш като робот, това ти убива абсолютно всички продажби, къде мога да направиш. Не може някой човек да дойде при теб и да ти се обади и ти да звучиш от сорта на Здравейте, с какво мога да ви помогна днес? Към това ли имате интерес? Човек, в смисъл, от това ти зависи заплатата, от това ти зависи колко пари ще вземеш и дали изобщо ще останеш на работа и ми казваш, че нямаш никаква мотивация ти да му продаш на този човек. Хубаво, понякога идват някакви супер сдухани хора. Аз на студени обаждания и попадам на супер кривите хора. В смисъл, говорим за някой чичко, къде жена му, примерно, не му е пускала от 6 месеца насам. И какво? Аз пак съм усмихнат, пак звуча супер весел и реално имам самочувствието, че аз мога да му помогна на този човек, че мога да му предложа най-доброто, което е възможно. И това реално то се предава се по телефона, предава се абсолютно на 100% на живо. Ако ти си сдухан, човека срещаше с духа и той, ама на макс. Звънях на един човек, който ми каза, ама аз имам реклами, пускам си реклами, като ми трябват клиенти. И аз въпреки всичко се набутах там, в смисъл казах му, тия реклами, те ти работят само ако ти им даваш пари. Аз ти предлагам нещо, къде работи, дори да не му даваш пари, което си абсолютно в твой плюс. И той беше, изпрати ми видео. И от 5 обаждания имам 2 одита. И третия човек, който щеше да поиска одит, трябва ми каза, в отпуска съм до 11, да се чуем след това. Какво правим? Защо сме толкова сдухани? Защо нямате никаква мотивация да изкарвате пари? Вие ако имате резултати, без значение къде работите, ако имате резултати и се вижда, че постигате нещо, ще ви дават пари. Ще ви ги дават, ще ви ги тъпкат в джоба и вие в даден момент ще кажете, ще ви стига, аз няма къде да ги побера повече в този джоб, банковата сметка са напълни. Ама не, за сметка на това ние трябва да сме... За още полезни съвети последвайте ме и харесайте видеото.